Музиката е за мен всичко. Това ми е в кръвта, това ми е в сърцето. Казвам се Гюкчан Ахмедов Исмаилов, на 28 години съм, от село Студенец, Разградско. Работя с майка ми, с баща ми, поддържаме градини, озеленяване, косим, съдим цветя, грижим се за градините. Занимавам се с музика, нали, от 9-10 годишна възраст. Пея по сватби с един много добър оркестър. Оркестър Парламент. Най-оборотният оркестър в цяла Европа, мога да кажа. Ходили сме в Франция, Белгия, Холандия, Брюксел, Амстердам, Ротердам. Много добри музиканти. Шефа е много добър. Пял съм пред много народ, но с моя оркестър, нали, винаги е имало зад мене хора, но излизам тук сам. Вярвам, че ще се справя добре, имам си пълно доверие. Винаги съм пял, нали, с много кеф, по сватби, по кръщенета, развеселил съм много хората и мисля, че тук така ще стане. Имам какво да покажа, искам да ме видят, да ме знае цяла България, цяла Европа. Защо добрите хора страдат много по света? Защото просто са родени със сърца. Усещат болките и раните на другите, но своите болки не казват никога. Животът съм Гюкчан Ахмедов Исмаилов от град Разград. Добре. Добре. Пея с оркестър Парламент. Вау! Много поздрави на оркестъра. Парламент. Мерси. Сигурно с теб тук. Не, те са на участие и... Оставиха те тук да пееш. Е, ти как ги остави? Пуснаха ме, нали, освободиха ме, нали. Аз имам участие тук. Не мога да варя по сватби и насам натам. Обаче след шоуто тръгвам. Ами на мен много ми хареса как пееш. Имам нужда от човек като те в моят отбор. Смятам, че независимо от това какъв стил пея аз, какъв стил пееш ти, можем добре да се сработим и мога да ти дам съвети за това как да подканваш хората още повече, да се превързват към теб и към гласа ти, така че съм тук да ти помогна. Благодаря. Колкото до моите колеги, ако имат нещо какво да кажат, според мен не се ходили на... Имат колегите какво да кажат. Ушен лекар, ходили ли сте скоро? Моля? Те, добре. Разбрахме. Няма нужда. Не стига, че ти правим подарък, това момче, което пя толкова емоционално и от сърце, ами с мен се заяждаш.
Аплодисменти за Дара! Поздрави на оркестъра също. Личи си, че той е голям професионалист, че е пял доста дълго време, защото тези орнаменти, които той прави, изобщо не са лесни. И много ги харесах и това ме накара да се обърна. Успех много и поздрави на парламента!